Вследствие на руската агресия, градния сектор в Украина е загубил пряко или косвено близо 36 милиарда евро, показват изчисленията на Киевския университет по економика. Анализът е изготвен възоснова на официалните статистически данни, както и на базата на информация от Световната банка, сателитни снимки и фирмени данни. До 1 януари тази година преките щети са в размер на над 7 милиарда евро. В тази сума са включени над 3,5 милиарда за унищожени или повредени селско-стопански машини, милиард за разрушени силози и близо 2 за унищожена аграрна продукция. Според Киевския университет, косвените щети възлизат на малко над 28 милиарда евро, като те са причинени от неосъществено производство, свит износ, по-високи разходи и необходимостта от възстановяване на почви. Повече от година големи региони в източните, южните и северните региони на Украина са превърнати в бойни полета или са окупирани от Русия. В резултат украинските фермери са намалели засетите с зимна пшеница земи с повече от 2 милиона на 4 милиона хектара. След слабата реколта от миналата година достигнала 20 милиона тона при 32 през 2021 година, това означава, че тази година стопаните ще приберат по-малко хлебно зърно. Зърнената реколта се очаква да бъде между 40 и 50 милиона тона през 2021 година, украйна лжа на рекордните 86 милиона тона.